ножа, получим от 800 грид, който е от основния, може и 1000, но в случай 800. После променяем на по-голям, ще имаме нож, който е захабен. Много трудно да отрежеш нещо. Не знам. Трябва да къс. Някакъв трябва. Почнем да го точим. Това са водни камъни, използва се вода. Дадете на колуца накисна 5 минути във вода. В случая може 50 пъти на страна. Броите идеята е колкото се може по-равно да се точи от лявата от дясната страна. В случая използвам хронометър на телефон, примерно 3-4 секунди, защото ми е доста по-лесно. И я да видим все какво ще се получи и така. Това ще ми някакъв ъгъл, примерно 45 градуса. Толкова е. Все пак няма го карам най-долу. И търкаме. Там правилно продължение 3-4 секунди. Или някой бред, примерно 50 пъти на страна, 50 на другата. Може и повече, но аз мисля, че съм минал през много камъни. Камъни е необходимо малко време да има камъни. Няколко от 2-3 камъка трябва да търка примерно 5 минути или там. На единия, после 5 на другия. Докато едно ще става малко бързо, като повече много камъни, друго ще постига по-голяма острота. Да е плавното наточване и доколкото знам е по-бавно се изхабява много. Стига до камъка, точим само върха. Грид 1000, за да хванем някакъв равен ъгъл, може да използваме примерно една капачка да я сложим и подигнем нож на височината на капачка. Това е обикновена от туба с вода. Тук съм го намокрил, това е грид 1000-3000. Само 1000, после на 3. Това горе на това. Хубаво да, няма какво. Където се бъдем точно. Това горе на височината на капачка гледам да фарим този ъгъл. Това горе. Който ставят къснения, други изплъзгат, всеки различен. Трябва да я навичам малко от малко. Играем може с 1000, може с 7, но след това ще минавам на другите, да покажем другите камъни. Ще е двойно, обръщам го, той без това вече е намокря, ще иска много малко. Няма нужда да го чака. Пък стойки и стойки имам. Това ще е малко по-голяма ъгъл.
малко много всеки, а толкова после минаваме на другите. Вече поне може малко от малко да реди. Добре. Имам тук дворян 5-10 хиляди. 5-8 хиляди. Сега в случая ще ползва масане. Той е по-голям. Пътишки са по-трудно се изхъбяват и се по-скъпи. Работят с масло, в случая ще ползвам малко олио. Става и с олио, с някакво мазнак, дори са маслени. Просто трябва да се пустим мазнина. И звукът се променя, защото е по-фин камък. Много захапвам. Я виждам. За вкъщи може до 5000 метра. Същия начин като другите гледаме. До 10 000 водния вид се поизтрушва от няколко години. Как ще върши работа? Като с нови, естествено е по-хубаво. Аз случва с по-старите малко удобно. Все пак съм случил на те. Просто случва. Вече долу горе може да се точно ножите. Звука се променя. Колко по-ситен, толкова по-шумно се чува. Off my face, don't know where I am, cause I got my drugs from Amsterdam. Off my face, don't know where I am. Off my face, don't know where I am. Off my face, don't know where I am. Off my face, don't know where I am, cause I got my drugs from Amsterdam.